Според те при управлението на коя партия в годините назад сме били най-добре или са се справили най-добре дадена да, партия, защото само съм слушал, че всеки се оплаква. Ми виж сега, България винаги е била държава, която се е сблъсквала с много инвалидизиращи проблеми. Без значение в кой период от освобождението на сам нещата в България са били много зле. И това е обективно. България се освобождава, след което се съединява. След което имаме две балкански войни, Първа световна война. Междувоенният период е белязан от хиперинфлация, от голямата депресия. След което имаме Втора световна война, след което имаме 9 септември, след което имаме 10 ноември, след което имаме прехода, след което имаме а, мафиотските години, след, след което имаме, може би, най-големия период на стабилност на България са първите 13 години от членството на България в Европейския съюз. 2020 година в началото изведнъж ни шипва пандемията. Пандемия, Третата световна война. Тъд, буквално не е, имало, не е имало момент на спокойствие в България. Не е имало момент, в който България да се построи, България да се изгради, България да, да забогатее. Ако, ако се изолираме и гледаме чисто исторически, само периода от 10 ноември 1989 година до сега, най-стабилният период е годините на Герб. Това, това десетилетие на Герб. То, то е най-стабилният период. Кога сме били най-добре? Никога не сме били добре. Никога не сме били добре. Но периода, в който България се управлява най-добре, трябва да е, според мен лично, мандата на СДС. 97-2001. Мисля че, мисля, че това е редовният мандат, в който България се управлява най-добре. Обаче, този мандат не е висока летва. Не е висока летва този мандат. Следователно, всяко правителство с някаква политическа воля би трябвало да може да направи мандат на еквивалентно добро или по-добро управление. И, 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 то е много трудно да се оцени, защото а, периода 97-2001 е толкова турбулентен. Всъщност, изборите са 97, нали? Да не, да не говоря някаква глупост. Да, това е, това е мнозинството на 70 90 и 97 година. Ото в, в, този, в, този мандат, в този мандат се случват според мен най-важните неща за България. 62% избирателна активност. Първият мандат на ГЕРБ също е много стабилен. А, той от кога е, избори? А, 2009 а ли беше той? Първият мандат на ГЕРБ. Да, точно така. Първият мандат на ГЕРБ е 2009. Тие, това, това десетилетие, макар че по-скоро само първият мандат е такъв мандат на, на сравнителна стабилност. Герб тогава печелят и София, което е феномено. Герб тогава печелят и Хасково, и Смолан, Силистра, Разград, Търговище, Кърджали губят Герб на тези първи избори 2009. Значи, това, според мен това са топ-2 мандати. Ня, в, в, в България след 89-та година. На първо място 2001 до 2004 година... А, а, 97 до 2001-та мандата на СДС България се управлява най-добре. На второ място е мандата на, на ГЕРБ. И на трето място Тройната коалиция. Това са топ 3 мандати, в които България се управлява най-добре. Макар, че смисъл... Управлението на Тройната коалиция да е на трето място е скандално. Смятайте колко е ниска летвата. Защото след тези избори 2009-та, след това почнаха протестите. Между другото, ГЕРБ никога не са печелили 50%. Ой, чакай са, аначе ГЕРБ имат всичко на всичко. Един пълен мандат. 2009 до 2013 2013-та печелят... Чакай са, големите протести бяха всъщност в края на първия мандат на ГЕРБ, така ли? 2009 2013-та мандата не е пълен. Да, а, доколкото си спомням, протестите бяха в... през февруари февруари 2012, нали? февруари 2013 бяха протестите или бяха февруари 2012. Тоест протестите са били още през първия мандат на ГЕРБ. Помня, че тъмън бях станал студент. Единствения пълен мандат е последния 2017-2021. И той пак беше белязан от протести. Скандално. Беше белязан от протести, но го изкараха. Да, когато затвориха Орлов мост. И, и Бойко тогава каза, няма да подам оставка, ще си изчакаме края на мандата. И така направи.